Здравейте! Часът е 1:02 на 13 април. Отиваме на работа, прибираме се и от работа директно тръгваме за Велико Търново, за да бягаме Трявна утра 25 км 225 едишън. До след малко. Добро утро! 8:14 е вече. С шофера стигнахме до Велико Търново и взехме си номерата и вземаме някакви закуски за остатъка от бандата и ще ходим към старта да направим един гълъб, да направим един инструктаж и се пускаме след има 30 минути. Отвратителен кучеството е. В момента е около 3 градуса. Не ми е студено. Не. Изобщо. Няма такова чудо. Да направим предположение Хри за колко време ще избяга 25 км. Като кажем, че първият миналата година го е направил за малко под 2 часа, а той не е в топ форма в момента, моето предположение е 3 часа 57 минути. Но може и малко по-бързо. Ще видим, той си мислеше също нещо около 4 часа и сега като дойде от загрявка ще го питаме и него. И след това другите от бандата. Тук е много готино, между другото, атмосферата е яка. Ако се чуете дали да бягате на Търново утра, по-добре елате. Изглежда доста готино. Може другата година и аз да го придружа. Как беше загрявката? Отвратителна. Не си чувствам краката, болят ма глезени, пищяли. Когато се сетиш му боли. Загря ли пръстите? Пръстите има малко вече усещане, поне в тези, другите не. Слушам прогноза. Песимистично 4:20. Не песимистично 3:56, 7, нещо такова. Нереално под 3:30. Значи се стремим към 3:30. Да. Ако можем да ударим всичките от приятелската група, най-добре. Това е целта. Фит чек отгоре надолу. Шапката с потни петна. Цайсата Lidl. Тениската на 200 години Nike. Другото беше същия цвят, ма избеля.
Шортата Пуембер 8 годишна. Чорапа Кроп. Маратонката. Маратонката от тоня ден. ASICS спонсорирайте ме, защото ми трябва да пари. Благодаря ви много. Александър Христов, Димитър Манчев, Есан Пегов, Александър Спасов, Асен Какъров, Гергана Москва, Агустина Чух си едно, че тържи някаква факла. Давай! Веднъж да кажа децата да изчакат старта си, след като стартират всички от нормалните дистанции, като минат през арката, ще наредим децата и ще дадем старта на децата в 9 часа и 5 минути. Моля ви, децата да изчакат зад прегражденията. Аре бе, за кога ще чакам? Ще е топски, ман. Човек ме аз се научи на шваката на Олимпийската. Брат, нищо му няма. Ще е сега схемата. Държим с Надя до последно. Последната петица гърмим. Брат, аз нямам гърми. Аз съм едно типо да... Ще сгъне. Тя ще сгъне тогава и ти тогава удръж. Аз просто искам да финиширам, брат, обаче го правим. Ако мога да поддържам нашите. Но извинявам се, блиц интервю. Какво ви е реалистичното време, което гоните? Към 8 часа и половина. Колко ви е нереалистичното време, което бихте желали да направите? 3 часа и нещо 4. Добре, здравейте, блиц интервю. Колко ви е реалното време, което гоните на 14? 25 минути. А нереалната? По-нереалната е час 40. Как се чувствате? Радвам се, че имам кашкалалка в чантата, защото без нея някъде на първия бе най-вероятно до там ще. Разбрах. Добре. Здравейте, блиц интервю. Моля да споделете за реалистичното време, което очаквате на това бягане. Реалистично за? Да. 3:30. А не реалистичното? Не е реалистично? Да. DNF. Как DNF? Първо място. Окей. Аз моите предикции ги казах. Ще видим накрая. 3:56 реалистично. Супер реалистично 4:20. 3:56? Да. Мега нереалистично под 3. Така че да. Бягайте, бе, как държите тези телефони? Всички бягат нещо леко заплашително. Има някакво куче в вас, което е лово. Горе, хуп. Значи, вижте как всички бягат, сякаш гонят бавно. Просто аз тия щеки нещо много насмело са зи. Йо. Даже нямам идея на кой километър сме. Километър половина съм. После това е дайлинг. Че при мен камерата е трудно достижима. Миша, изи бе! Правим го. Така спирам. Селянка, на място, ситно бегом. Страшни неща на дело. Май ще свара вас.
Сигурно път е затворено, човек. Ми давай по нормално време, бе. Аз съм нормален ли съм? Ой, сега става филма. Що? Тук наспират и надолу е хлъзгало и тясно. Карти за поведение. Километър май. Така ми казах, не знам. Ама паднал високо. Той един път запада. После ще гледа в 7 метър. Оп. Тези от Интер също. Мерси. Тък му излязохме от първия пункт. Изял съм сигурно цяла краставица за сол и продължаваме напред. Километража е 8,84. Часът е 10:13. Ако не се е взял,
10:13. 26 часа буден. Атака. Има бахти кълта. Отвратително просто. Бахти якото. Много красиво. Дами и господа. Привет! За камерата. Почти сме до люката. На люката. Още малко. Подминахме табелата за Арбанаси. Подминахме втори пункт. Беше само с вода. Някакво мега технично спускане на 18 км. Последен пункт след малко. Ехе. Не, бал съм го, том сук няма сляда. Леко? Внимателно. Там са парзаля много. Добро биш. Леко, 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 леко. Да. Доста топки. Ако ще ме завлечеш, викай. Аз пазя дистанция. Той ни пита. Хваля такива фока, често казвам ползват много. Има където алмония и доста по-образно. Ето, горе-долу гонка няма.
Чай поне да измим. Яката отсечка. Яката отсечка. Ляво. Братле, ще има ли кал? Не бе, брат, няма да има много кал. Всичко ще е точно, няма да пресняш. Да, бе. Добре ли? Май добре. Ще бъде ултрамаратон ли? Някакви ултрамаратони. След преди малкошното бягане в кълта, толкова бягане, вървение. 3 км остават. На финалната права сме. Просто съм да свърша. Ето, последен чек, както може да видите. Много се извинявам, тройка ли остава до... Да. Добре. Не казвай, че е повече, моля. Лека крампа в левия пресец и вътрешно ляво бедро над коляното. Тук вече ментално съм на Дейвид Гогинс. Почти не май бе. Аз съм Стоян Колев, Ахил Троя, Центурион, Гай и Цезар. Аз съм много хора. Давай още малко. Знаеш, че е тежка дивник след това. В някакъв парк съм. Идея няма какво се случва. Последен километър и половина. Направо. За драйв. Айде последни метра.
Не, чакай. Благодаря ти много. Тая забира чакаше Хрис на финала, но той ме подмина и си я получава сега. Само ще кажа... We've got our hands on the dirty, slaggy pint, boys. Не, ИПА 6%. The dirty slaggy IPA 6% ABV. Здравейте, как се чувствате след като завършите за 3:27? Много съм доволна. Ама щяхте го правите за 3 часа. Не, целта беше 3:30. Тогава ще лъгахте на блиц интервюто, че трябва да го направите 3 часа. Не съм казала 3 часа и половина, казах на интервюто. Инсърт интервю. Реалистичното време, което очаквате на това бягане. Реалистично за? Да. 3:30. Шапът на пълни фестивали с... Нямаш нищо да... Чакай. И аз спокойно. Добре, защо го накълтива на главата ми? Не ти пищя, бе. Много странно тази камера, колко явно е широкоъгълна. Трябва да наврежа в лицето на някой. Много ми действаш това. И през цялото време, че обаче го виждаш на 16 към 9 и хоризонтал. Вече като хора ли се чувствате? Аз даже успях да се скъпя. Fuck you, нига. Fuck you, нига. Като човек ли се чувстваш вече? И аз се изкъпах. Fuck you too, нига. Аз ям все едно съм бягал. Виж папката какъв е мизерен и там. Не съм мизерен. Яш, че сега можеш да ме водиш до Варна. Пуста. Да, блиц интервю. Какво правихте днес? Карахме. Къде карахте? Балерина капучина. Ми. Аз смятам да ме пусна. Аре, ладе.